Очаквам нали Няма ефтино. Няма ли? Но то с 12 годишно уиски всеки може да фламбира. Да свършим вече с липсите, защото съм гладен. Добре. И само на теб си се почна. Такива ли си майсторите? Много кори, реално всеки така ще бъде един приятел вкус. Сериите после. Ай сериите после. Обаче трябва да се сервира по-отделно. Защото обща тава няма да стане. Нищо толкова общо няма да се предим от тебе. Естествено, че по-отделно. Това бе. Кое? Вървим паралелката малко да починат.